Значи, не мога да го търпя това. Не си сигурен, нали? Добре ли си? Кажи ми, добре ли си? Виктория, питам те нещо. Виктория, погледни ме. Вики, Виктория. Добре. Виктория. Как се спърля. Добре ли си? Добре ли си? Добре ли си? Виктория. Шофърът Сянка, мръдни се. Бозанче. Бозано. Какво? Спокойно. Защо? Защо бачиш? Стига. Спри се. Бозанчо. Стига. Вики. Добре ли? Спокойно спри. Стига. Защо плачеш? Стига. Вики. Кажи ми го. Виктория, кажи защо? Защо плачеш? Кажи ми защо? Какво? Това не го разбирам. Искам да ми кажеш. Моля те, спри. Спри. Кажи ми. Добре де. Стига, спри. Защо плачеш? Виктория, моля те. Виктория. Стига, че това прогизна. Стига. Защо плачеш сега? Кажи ми защо. Кажи ми защо. Спокойно не, кажи ми. Търби ме там къде много. Стига. Защо плачеш? Кажи ми. Кажи ми защо плачеш. Ще ти кажа. Не знам дали съм такава. Най-вероятно не е. Все е такава, бе. Що се не такава? Все? Голямото дупе. Какво? Махне по-добре за курва. Нека ще им обекнем буската като мълчико. Да обекнем буската. Са нежна буска. Стига, защо плачеш сега? Виктория, ще пиш ли? Правиш мелодия ли?